може да се променя. Никой не е обречен и заклеймен завинаги. Аз съм отскоро в този тур, от една година съм. Идвам от Пловдивския. До сега не съм участвал в Дългощина. За първи път. Интересно. Опасно ми, защото аз по принцип съм по-саможив такъв. Изкуството влиза зад заключените врати на затвора и подава ръка. Малки истории тази неделя, 2 след обед. Имате среща с Христо Гърбов. Това е удивително. Въпросително. Много точен. И журналиста Евгений Николов. Неделя, точно в 18. Здравейте и честит празник!